Днес решихме да ви покажем още една рецепта за свежа лятна салатка. Нужните ни продукти са 2 домата, 3 чушки сиврия, 2-3 печени люти чушлета, 3 корнишона, 2 скилитки чесън, половин връзка копър, 100 грама сирене, зехтин, оцет и сол на вкус. Започваме с най-трудоемката част от цялата салата. Започваме да печем чушките. Ако нямате скара, съвсем спокойно може да ги изпечете и в тиган. След като са опечени, ги обелете, изчистете и нарежете на дребно. След това нарязваме лютите чушлета, копъра и чесъна на дребно и останалите зеленчуци. Така, след като сме нарязали всичко, е време да сглобим самата салата. Насипваме всичките зеленчуци в дълбока купа, намачкваме сиренето и разбъркваме. След това нашата свежа лятна салата е готова за похапване. Да ви е сладко!